Влиза отбора на Азербайджан в съчетанието с 5 топки. Те заеха 6-то място. Съчетанието на обръчи с ленти вчера по време на репортажа ни нарекох коварно, Ками. Права ли съм? Много различна техника на боравене. Как така гимнастичките бързо превключват от един динамичен стереотип към друг при тази динамика? Така е, мога да кажа, че е много коварен уред лентата, изисква много усилия и постоянна работа от начало до край по време на едно изпълнение, но пък от друга страна е много по-атрактивно, когато се играе съчетание с два различни уреда. За съжаление, последните няколко години ансамблите имат удоволствието непрекъснато да играят с лента. Миналите 2 години беше с 3 ленти и 2 въжета и отново сега на вечерието на Олимпийските игри отново са 3 ленти и 2 обръча. Коварен уред е лентата. Колкото и невероятно да звучи, тя се влияе и от климата. Ако е много влажно, лентата става по-тежка и това се отразява и на техниката. Много е важно състезателките да имат много хубава техника, за да не закъсват, така да се каже, по време на изпълнение. Но и двата уреда са мащабни. Запълват терена, запълват пространството. Докато при топките, колкото и високо да са изхвърлени, концентрацията на вниманието остава долу на терена в това, което прави гимнастичката. Това е така. Мога да кажа и, че по-трудно се оценява едно съчетание с два различни уреда, защото техниката носи различни бонуси, което изисква, примерно при изпълнение на технически елементи, бонусите се натрупват по различен начин с отделните уреди. От една страна е по-трудно да се съчетаят, защото по едно и също време всички гимнастички трябва да натрупват една и съща стойност, но пък е по-атрактивно във всички случаи. Една много бърза разходка изминалото, докато излезе отборът на Азербайджан и влезе следващият на Швейцария. Ансамблите, въведени на световни първенства за първи път 1967. Тогава България получи бронзови медали след прословутия скандал в КБ Хален, намаляване на оценката поради нестандартни обръчи. Първата оценка за българките 27,650. Продължаваме разходката, историята назад. Хавана 71 бяха въведени две съчетания с два различни... всъщност беше въведено съчетание комбинации с два различни уреда. В Хавана си играха 3 топки и 3 обръча. Във Варна, 87-ма, на нашия световния шампионат на наша територия, за първи път бяха въведени две различни съчетания.